Здравейте, приятели! Днес ще посетим един супер готин парк, идеален за цялото семейство! Здравейте, приятели! Намираме се в Хилс Беверли парк. Място, където може да си изпиете бирата на спокойствие. Домашна бира те си я правят и децата може да ги оставите и спокойно да си играят, защото има огромно пространство и много неща за деца. Катерушки и най-различни занимания за деца ще ви ги покажем. В парка разполагат с блок маса, на която спокойно може да си берете най-различни вкусоти и да си ги занесете до вашата масичка. На бара предлагат наливна бира, домашно приготвена лимонада и най-различни коктейли. Ние си взехме пилешки хапки, салатка, пукани картофки и супа от броколи. По-късно се присъедини и братовчет ми. Също така и нашите кумове. И разбира се, всички сме с децата. Колко си годинки, Алексчо? Една. На една. Парка разполага със свое малко езерце. Също така и с зоокът. Нашите зайчета. Как прави козата? Не, то казва бе. Как казва козата? Бе. Виж, това е коза. Ще го гризне ли просто? Да. Виж му ли? Давай, Мирче.